Брати хора, сега ще играем малко Roblox със своя приятел. Ако чуят зареди, ей, това... Чакаш сега. Няма влизам веднага. Не та. Намери друга игра. Мускули. Не. Бокс. Не. Тази съм играл и съм почти най-добри. Добре, сега ще ме научиш. Не, няма. Идем. Ба ти правиш видео, аз забравих. Да, това ще забравя винаги. Ще караме по-ниско колело. Това нещо... Извинявам, че така спирам, но нещо се става и не мога да... Ще ме чакаш първо начало. Защо? Ще взимам баща ми. О, сега ще чуете Данил баща му. Да си игра от телефон. От какво да играя? От задника ми. И то е дебел. Ева, мога да си взема ясено. Ма по-хубаво. Тъмно-синьо. Его! Чакайте, ще ми лагва като... От днес по-съм човек. Бе, къде ми е колелото, бе? Но там горе, май. Ей, искам си колелото, ако обичате. Млади са. Его! Ей, маме! То тръгна към... Къде? Фани го, бе, фани го. Къде, бе? Фани го, бе! Не мога, бе! Ей. Добре, бабойко, махни се, искам си. Racing, no, please. Give me. Give me moist. Ма това ще потегля, ако не седа до него. Това стана ясно. Ево. А сега влизам ще. Това колело да не трябва да си го купа, бе. Това май не е твоето. Не знам, може да не е твоето, виж. Мам. Вземи е това. Просто. Махай се. Не! Това не е твоето, първи пак. Ама на къде потегляш? Въпросът ми е на къде ходи това моето колело? На къде си, бе, мой братко? Дай ми малко, да покарам. Аз пък на рамката седна. Искам на... И какво става, хора? Ето ме и мен. Ето го и него, където не мога да си разгадаят тъпто нещо. Ей, човек. Не мога да си карам колелото. Това е пати скем. Това е, хора, скем, защото не мога да си карам колелото. Да не трябва да си го взема от тук, бе. Не. Ей, така не му вип. Ама как да си взема колелото ми е въпросът. Това моето къде? Тут твоето, ето го там. Айде, бе. С кой бутон се сяда? Кот? Ей, Даниеле, какво направя? Не знам. Това не ми дава нищо да карам. Махни се, бе! Ама си го взех. Седнах ти на колелото. Не ми дава на моето. Айде, фани, ма! Как? Я чика, бре! Еба ти девеля. Аз ходя с 30 км. Рампа. Ма ако може я да си... Най се приби по глава. По главата ще ти кажа. Аз, ако може да не ми мърда колелото, ще бъде перфектно. Не, бе, то това е платено. Не, това фре. Така ли? Фрето. Най-накрая.
Аз за тебе до дупката не мога. Аз не знам къде си. Ела на мене, бе. Ела, стой там, аз съм там. Ето ма, бе, що ма мина, бе. Минавам като луд. Мартина, ела. Би. Ето се горе, аз съм горе. Биги. Гайде, бе, дай му. Малко га... Ухи! Аз направо. Санах. Уи! Как сте, хора? Ето ми го. Аз мога скача. Мартина, ела. Абе, знаеш ли колко трудно се управлява? А, не бе, не знаех. Ето къде обех падна. Уи! Уи! 360 гумичката. Къде си, бе? Горе. Уи! Ме че бе. Къде си? Няма ми се. Припадък! Уи! Аре, ела, бе. Уха! Защо ти чача там, бе? Абе, лъкнеше направо. Само. Уи! А, ти си до мен. Уи! Аз съм до слънце. Не мога да се Мартина, ела. кача. Не мога. Ела на водопада. Абе, не знам къде е този водопад, но се бие като пули през глава. Уи! И паднах като... Да не казвам какво. Ай, завой! Аз им скарам. Вратата. Не искам. Какво прави това? Не мога. Той има вътрешна страна. Умри. Аз влезох вътре в тунела.